Продължава добра новина за българското Черноморие и за туристическия бранш. Страната ни се нарежда на пето място по качество на морската вода в крайбрежните места за къпане в Европейския съюз, като 94,6% от местата са оценени като отлични. Това показва данни на Евростат. Ще ги коментираме сега тук в студиото с Константин Занков от Института за анализи и оценки в туризма. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре. А дистанционно в разговор ще включим от Поморие и Станимир Георгиев, председател на управителния съвет на българското движение Симфлаг. Добро утро и на вас. Сега господин Занков, може би щеше да е по-полезно, ако тези данни, които ще коментираме, бяха излязли в началото на сезона, да, нали така? Със сигурност. Като едно рекламно послание за това да привлечем повече туристи. Като имидж и увереност за дестинацията, със сигурност началото на сезона би било отлично, защото сега хората до голяма степен са си взели решение за ваканцията, някои даже вече са почивали, а други ще почиват пак. Обикновено вече има така едно удължаване на сезона, лекичко, което виждаме за началото на септември, така че има, нали, светлинка, нали, за още заетости, за още така добър сезон и слънчеви дни, хубаво време виждаме, така че все пак е добра новина със сигурност, защото обикновено българският турист е този, при който имаме така една специфика и едно притеснение, че водата била много мръсна, много лоша и така нататък, което аз не мисля, че е така. И като цяло, по принцип, не трябва да слагаме всичко под общ знаменател, но със сигурност ние имаме хубави условия и може да кажем, че... Това е някакъв предразсъдък, който битува, но ето виждаме, че тези изследвания... Факт. Реално го опровергават. Да. Вие казахте нещо много интересно в предварителния разговор, че всъщност нито един западен турист никога не се оплака от това, че водата в Черно море е мръсна. Факт е, да, аз съм в туризма от 16 години и общо взето не сме имали никога оплакване от чуждестранни пазари, нали, като директни клиенти или туроператори, или някой да постъпи и да пусне оплакване, да каже, имам обрив, имам проблем с стомаха или нещо друго на база лоша вода като качество, което, вярвайте ми, чуждестранните туристи си знаят правата и определено, нали, оплаквайки се от нещо друго, със сигурност не биха пропуснали това. Така че те са доволни от условията на водата ни и като цяло до момента имаме една положителна репутация от една точка на качество на водата. Сега тя, че е по-мътна, това не е заради нещо друго, като цяло си има все пак и... Това са естествени природни процеси. Точно малко така. Повече за това ще ни каже сега Станимир Георгиев от българското движение Симфлаг. Ще го включим дистанционно по Viber. Здравейте! Здравейте! Да, ние също информирахме в новините и за това, че вие връчихте престижния Симфлаг на 22 плажа в България, така че и вашите данни всъщност съвпадат с тези на Евростат. Припомнете ни как се правят тези изследвания, по какви критерии, какви проби се взимат от водата и какво всъщност се взима предвид, за да се оцени нейното качество. Аз се радвам, че авторитетна институция като Евростат признава и нашите усилия, и на всички специалисти, които направиха възможно пречистването с пречистването пречиствателни станции по българското Черноморие. Така че и нашите дългогодишни усилия да убедим не само българските туристи, но и чуждестранните, че водата по българското Черноморие е чиста, най-накрая получиха това признание. Изследвания се извършват през целия сезон, почти през 2 седмици, публикуват се на всеки плаж с Симфлаг, така че всеки, който желая да се запознае с резултатите, реалните резултати на качеството на водите за къпане, може да го направим в плажовете с Симфлаг. Контрола се извършва през целия сезон, така че няма никакъв компромис с това. Разчитаме и останалите плажове да правят същите усилия, както и тези, които са отличени с Симфлаг. А и отговорните институции, които контролират чистотата на водата, извършват необходимия контрол през целия сезон, за да наистина да се похвалим с по-добри резултати през следващата сезон. Тоест, към момента вие нямате притеснение, че някъде по българското Черноморие има по-голямо замърсяване на водата, отколкото е по критерии, така ли? Водата е чиста. Разбира се, да, ние реално се опираме на научните изследвания, които регионалните здравни инспекции в Добрич, Варна и Бургас извършват редовно, както и на лицензирани лаборатории, които срещу заплащане от самите концесионери за тяхна сигурност извършват допълнителни изследвания. Така че тези изследвания са наистина надежни и нямаме притеснения за плажовете с Симфлаг, които са получили това престижно отличие през този сезон. Припомнете ни какви са методите, по които се изследва всъщност водата и кои са критериите, които се следят?
освен на визуалния контрол на качеството на водата, да няма видими замърсявания, пластмасови отпадъци, омазнявания, пяна, неприятен аромат, се изследват два показателя, които са Escherichia coli и чревни ентерококи, които са наистина патогенни и опасни за човешкия организъм и за здравето му. Така че редовно през сезона се изследват тези показатели. Ако реално се получат някакви отклонения от нормите, този плащ може да бъде забранен за ползване. Синия флаг се сваля, но за щастие към този момент в България не се е случило. Какви остават основните проблеми и източници на замърсяване всъщност на черноморската вода? Най-големият риск е от незаконни заустрания, които все още се наблюдават, но за това отговорност носят държавните институции, които наистина непрекъснато трябва да осъществяват контрол. Просто е жалко плажове, които осъществяват отлично управление, предоставят прекрасни услуги, да бъдат застрашени от обекти, които са зад тях. Хотели, курорти, които наистина все още има незаконни заустрания. Къде, къде все още се случва това? Това могат да кажат институциите, които го контролират. Добре, разбирам, че не искате да влизате в тези детайли. Благодаря ви. Така разбрахме каква е технологията за това как се взимат пробите и какво всъщност трябва да бъде подложено на анализ, за да се прецени дали водата е достатъчно чиста на един плаж, за да бъде присъден престижния син флаг. Ще завършим разговора тук в студиото с господин Занков. Как може държавата ни по-добре да използва това конкурентно предимство, очевидно, което имаме? За щастие, през последните години статистиката показва, че действително се подобрява честотата на българското крайбрежие, за да може да привличаме повече туристи всеки сезон. Ами трябва да се комуникира, както го правим в момента и ние с вас. Благодаря, че отразявате тази добра новина все пак за българския туризъм. Със сигурност, това са неща, които трябва да бъдат комуникирани и от ниво на държава, защото сигурността е ключова за туризма. И определено хората, особено които са със семейства, с деца, искат да заведат децата си на хубави, чисти плажове, с добри условия, да не се притесняват от такива замърсявания и така нататък. И това е нещото, което може да кажем, че държавата да покаже, да докаже и да осъществява проактивно контрол, за да няма инвеститори, които злоупотребяват с позицията си, с мястото си, където се намират. И съответно, наистина, да имаме едно качествено море, хубаво, с добри условия. И вече това нещо трябва да се популяризира по различни пространства. В онлайн каналите, в страниците на Министерство на туризма и не само. Самите хотелиери, говорейки не само за ниво да държава. Просто това всичко трябва да отива и навън, не само в България, но и навън, да може и посолството да го отразява, да вдигаме шум по един положителен имидж, защото ние виждаме къде се нареждаме. Съответно, това е една европейска институция. Това не е някаква локална организация, която прави някакъв пиар. Това е европейска институция, така че със сигурност можем да се доверим на това нещо и да говорим хубаво и за българския туризъм. И за финал да кажете няколко думи за това как върви туристическия сезон към момента. Пълни ли са хотелите, доволен ли е бранша? Като цяло, в началото на годината бележихме едни ръстове на чуждестранни туристи, които бяха много положителни. Юни месец имаше пък спадове, което беше така неприятно, особено за началото на сезона по Черноморието. Как да кажа, гледайки на ниво дестинации, има доста разлики. Определени курорти се представят много добре, имат така добри резервации от по-ранно време и определено нещата се случват чудесно и от към приходи за хотелиерите, и от към реализиран брой на достъпки на ниво дестинация. Други дестинации имат спадове. Така че, както се казва, туристите се броят на есен, но като цяло сезона върви сравнително добре. Можем да кажем, че очакваме около 3 милиона
така нощувки да реализираме в летните туристически курорти, като някъде около 5 милиона ще бъдат като цяло в страната, разглеждайки нали, сезона лято, който определя около 70% от, така, от приходите в туризма в, в страната ни. Трябва да имаме предвид, че той не е само море. Имаме културно-познавателен туризъм, имаме супер силно засилен планински туризъм, който определено така има тенденция, особено с тези жеги хората да отиват на планина. Имаме туризъм в балнео и спа и уелнес хотели, културно-познавателен и не само. Така че като цяло вървим добре, но проблема ни е в много силно изразената сезонност. Общо взето, това, което наистина трябва да се стимулират и хотелиерите и всички бизнеси, които са по Черноморието, реално да продължават и септември, октомври. Защото не виждаме сега август има заетост, имаме резервации, всичко е чудесно. И изведнъж след 6 септември всичко до към 15 максимум всичко затваря. Всъщност, морето е много приятно и през септември, октомври да се насладиме. Да, и с климатичните промени, които всъщност будят толкова много притеснения, всъщност пък за туризма това не е толкова лошо, защото септември се оказва един изключително топъл месец и подходящ за плаж. За летните курорти, да. И със сигурност като цяло имаме предвид, че нали, не е само море. Така че ние имаме много други форми на туризъм, които може да практикуваме на Черноморието. Нали, не само да се къпем във водата. Така че това е една прекрасна възможност да удължаваме сезона и всички да бъдат доволни по веригата. Добре, благодаря ви. Разделяме се за кратко, за да видите рекламите, след което ще говорим за очакванията на работодателите към властта.